Най-добре ме описват думите. Постоянство, доброта, може би трудолюбие. Постоянно имам предизвикателства в живота ми, особено през последните 10, и те са винаги едни и същи. Европейско, световно, световна купа, пак европейско, пак световно. Не съм сбъднала. Все още мечтата ми да взема медал от световно първенство, например. Една жена я прави силна, най-вече това, че е жена. И смятам, че много е важно за жената да е нежна, женствена и спокойна. Тайната съставка на женския успех е търпеливостта. Ако имам шанс да притежавам суперсила, може би щях да направя така, че хората да са по-добри, по-отговорни и по-съвестни.